Господин Костов, чета вашите свидетелства и не мога да се отърва от усещането, че вие непрекъснато спорите. При това спорите с мнозинството. Може ли да се спечели спор с мнозинството? О, това е абсолютно сигурно. Защото истината първоначално не се подкрепя от мнозинството. Чувството за спор и усещането за спор идва от обстоятелството, че тази книга е, понеже е писана за период, който е близък, трябваше да се опре много по-голяма степен на факти и на документи, отколкото предишните ми свидетелства. И това е направено, за да може да се пресрещне възражения, които евентуално биха се отправили от недоволни от това, което се казва. Защото тук оценъчните неща са малки, малко на брой, кратки и са опряни преди всичко на тези аргументи, с които се предполага, че може да се спечели спор с мнозинството. Вие обаче казвате няколко пъти посткомунистическото мнозинство. То живо ли е в момента? Снощи възразиха много от хората, които присъстваха на премиерата, възразиха и използваха доста по-груби и откровенни названия на тази общност в българското общество, която беше доминираща и мнозинство, когато започна нашето управление и доста след него. Аз използвам този термин, защото той е все повече се възприема от хората, които изследват такива общества в преходни периоди. Защото винаги една част от обществото остава в миналото. В смисъл закъснява, движи се много по-бавно. Този смисъл споделя старата идеология, споделя стари ценности. И в този смисъл наистина е присъства, нали? Присъства в днешното, но живее някакси с нещата от миналото. То още ли е мнозинство днес, защото все пак говорим за период преди 20 години? Аз мисля, че силно намаля. Вече не е мнозинство. Определено не е мнозинство. Вероятно това е и решение дошло от смяна на поколенията. Няма ли в българската корупция нещо вечно? Разбира се, че има вечно. Всеки едноличен режим носи със себе си тая язва на корумпираност и на институциите и на елита. Корупция е имало много в Османската империя. Така се е пробивало да получиш право, да влезеш, да произвеждаш или да си спасиш фабриката. Вие знаете, че на Добри Желязков, на фабрика Джията, са му взели фабриката. Нали? Не е минало и без тия неща. Въпросът е, имало ли ги при комунистическия режим? Разбира се, че ги имаш. Това уреждане, това връзкарството, това са все форми на партизанщина, на шурбаджанащина, нали, които са описани като форми на корумпираност. Разбира се, с наши архаични названия, не с тези, които са в англоязичния речник. Нали. Но това нещо безусловно го е имало, нали, това уреждането. Нали, това, дето казваха на времето да снабди се, а не купих. Нали, как се е снабдил, не казва. Нали. Въпросът е, ако е наистина вечно, може ли да се спре въобще? Да се спре сигурно е неимоверно трудно, но може да се ограничи в много разумни мащаби. Как? Ако справим сравнение с Запада, ние ще видим, че по обем на средства, които са били в процес на корумпираност, там корупцията е, бихме казали, много по-голяма. Но тези макар и много по-големи като злоупотреба средства, примерно спомнете си изпраните 200 милиарда от северни банки европейски, които беше витрина на демокрацията, нали? И още е витрина.
Това е огромна корупция, нали, да избереш такива гигантски руски пари. Това на фона на големия обем на другия икономически живот е по-малко, отколкото в България. Тоест относително, макар там да е абсолютно по-голяма, тя относително е много по-малка и по-малко въздейства на обществения морал, на предприемачеството, на инициативата и така нататък. В този смисъл ние сме допуснали тази корупция да вземе застрашаващо големи размери, да се качи на такива високи етажи в управлението на страната, които вече са компрометират самите институции. Примера с Саркози във Франция е показателен за това, че един лидер, един президент може да бъде осъден заради корумпираност негова и на хора от екипа му. Но такова нещо във Франция означава, че е сложена една много твърда преграда, за да не се разпространи тая язва върху останалите институции. Тук това го няма. Не, че корупцията е нещо, което е непознато, а просто мащабите й са големи и е достигнала до много високи нива, с което компрометира институциите. Можеш ли да пребориш корупцията, ако не си отговорил на въпроса, кое е добро, кое е зло, ако не можеш да ги различиш, ако нямаш категорично желание вътре в обществото? Не можеш. Краткият отговор е не можеш. А заради това, може би малко досадно за тия, които разбират, но съм направил подробен анализ за това какво е корупцията, кои са и формите, как се третира в закона, коя е наказуемата и коя е административно санкционирана, би трябвало да бъде административно санкционирана и така нататък. Нарочно съм се разпрострял толкова върху тази материя, надявайки се, че някой ще прочете тези неща и то някой, от който зависи управлението на страната, и ще разпознае в собствените си действия, че е извършил корупционни практики. Примерно, назначавайки партизанин без конкурс на място, на което трябва да има конкурс задължително, или назначил роднина не там, където му е мястото. Нали, тези въпроса, помните го за този спомена за калинките по времето на управлението на НДСВ и така нататък. За да бъде възпрян бъдещия управник, да знае, че това не е редно. По отношение на нашите взаимоотношения с Запада, вие казвате как от наша страна е отвратителна думата усвояване. От другата страна как изглеждат нещата? Адекватни ли бяха нашите западни партньори и съюзници с това, което се случва с България? Разбираха ли ни винаги? Къде бъркаха? И имаше ли от тяхна гледна точка някакво неразбиране? Имаше голямо неразбиране. Проблемът на техния план за реформи в източноевропейските страни е, че е направен от икономисти, които създадаха правилата на Вашингтонския консенсус, по които фактически се осъществиха реформите. Това е една либерална, неолиберална по същество програма, разчитаща изцяло на обстоятелството, че променяйки базата в обществото, икономическите отношения, икономическата структура, нещата останалите ще се разрешат от само себе си. Това пропусна такъв подход пропусна ключови въпроси за стабилността и сигурността в едно общество, какъвто е, например, сектора за сигурност. Каквито са, например, културата и образованието. Забравен беше опита за изкореняване на нацистската идеология от Германия, който мина през радикално промяна на културния менталитет, на образователните институции, на самите учебници, на подготовката. Конрад Аденауер казва, голямата му битка е била за младите хора, за тия поразените от Хитлер и Юнген. Но той успя да спечели тази битка, макар и не веднага, нали, трудно. Този урок беше забравен. Тоест, сектора за сигурност и културата и образованието въобще не се визират в... и въобще не бяха взети предвид в
това, което Запада си мислеше, че е добро като програма за реформи. Тоест, докато ние усвоявахме, те икономизираха тези взаимоотношения. Това казвате. Точно така. В края на книгата вие казвате нещо много сериозно. Ние сме хора на компромиса. Но защо това да е само лошо, господин Костов? Компромиса не беше ли спасителния пояс на българския народ в много тежки времена? По-хубаво ли е да сме хора на крайностите? Да, това е чудесен въпрос. Знаете ли, от една гледна точка, тази, която вие сега задавате въпроса, компромисът е начинът, по който обществото задържа в генетичната си памет, така като общество, задържа всички поуки от миналото и не оставя нищо незапечатано там. В смисъл, това е силно консервативен начин, дясно консервативен начин на отношение към нещата. Да не се разделяш с нищо, да не си радикален, за да можеш в момент, в който срещнеш друга подобна критична ситуация, да намериш някъде вътре в себе си кода, с който да разбереш и да разрешиш. От тази гледна точка това е точно така. Нали? И това е, може би, присъщо на българската отношение към обществените процеси. От друга страна обаче, ние правехме реформи. Реформи радикални. Реформите, когато са радикални, за тях компромиса е голямо нещастие. Защото не могат да бъдат извършени до край. Защото не могат да бъдат завършени. От друга страна, атакувани от всякъде, не могат да бъдат защитени ефективно. Нали, за да остане това, което нали, е изградено, да бъде защитено, за да даде плод. Защото с реформите, като с градината, садиш я, а плодовете идват след години. Нали, то не е нещо, което се случва автоматически. Не става от раз. Съжалявате ли, че мълчахте, когато трябваше да обясните точно това в няколко ключови години, които влизат в този период? Не, знаете ли. Аз някак си съм се смирил по отношение на обяснението също. Не само към другите неща, защото обяснението стига до там да кажеш. Дали ще бъдеш слушан е голям въпрос. Нали? Ти казваш, но кой те слуша е въпрос, който често има отговор. Много малко хора те слушат. А от тези, които те слушат, колко те чуват? В смисъл, колко хора достига това, което казваш? След това, колко хора го възприемат критично и още по-малък брой е хората, които го възприемат и го правят част от своите убеждения, от своята нагласа към обществото. Това е процес, който истината трябва да преодолява непрекъснато, когато е в малцинство. Но не съюзник, големия съюзник е времето. Времето постепенно убеждава хората къде е истината и къде е лъжата, къде е неправдата. Ако сте се смирили, защо непрекъснато пишете за личните нападки към вас? Ако човек се е смирил, не трябва ли да забрави? О, не, вие не знаете какво стои под книгата. Под книгата стои един голям изследователски материал, аналитичен, който много хора ми помогнаха и аз съм им благодарил за обработката, за анализите и така нататък. Аз съм пропуснал огромна част от това, което вие казвате, от тия нападки. Досието на нападките, на компроматната, на хулите, на издевателствата върху мен и семейството ми, много голямо. Много голямо. Когато аз го получих, аз се задръстих. Не можех да го обработя. Четях го и бях парализиран отново да мина през него. И добре, че Иван Вукадинов пак ме мотивира да прескоча и това нещо, но около 2-3 месеца аз стъпчах на едно място. И тогава намерих това решение. Да кажа не да отговарям
на тези, или да намеря структура, през която да представя тия хули и да отговоря по определен начин, намерих решението с това да кажа просто как съм излязъл от това, как съм простил, без да ми искат прошка. Нали, което мисля, че е много по-ценно за този, на който ще му се наложи в бъдеще да има този проблем. Тоест да покажа и на другите хора, че е много по-лесно да простат, отколкото да задържат в себе си гнева, нали, от това, че са били незаслужено обвинявани, охулвани, преследвани и така нататък. Нали. Много по-важно е, защото сега съм го казал, гнева първо убива този, който разгневения. Първо убива него. И едва ли ще стигне до този, който го е предизвикал. Затова е по-добре да се прости. Много е велик този урок на Исус Христос. Сега не може да бъде следван целия, защото ние не сме, нали, надарени като него, но това е начина. Да спасиш себе си и да спасиш останалите. Да останеш добър. Благодаря, господин Костов.